Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Вече съм на 30. По този повод реших да ви подаря 3 видеа поредни, които ще се излъчат в 3 последователни дни и ще са тематични, свързани с рождения ми ден, поне 2 от тях основно. Като първото е ваше любимо, мое също, какво получих за рожденият ми ден. Настанете се удобно, пригответе си любима напитка, както винаги за по-голямо настроение и да разгледаме заедно подаръците ми, които моите приятели и близки ми подариха по повод рождения ми ден. Започвам с първото, което хващам до мен. Това е настолна игра Dixit в серията Disney. С нашите приятели много обичаме настолни игри. Може би сте гледали във влога на сестра ми последния. Ако не, отидете да го видите. Там играем на една такава. Така че сме много големи фенове всички на настолните игри. За този си рожден ден получих цели 3 и за всяка съм се радвала като малко дете. Много ми харесва на тази, че е в серията точно на Дисни и е със страхотни карти, със страхотни илюстрации. Dixit е доста разпространена игра, предполагам сте чували за нея и е много подходяща да се играе от повече от 2 души, което е също страхотно, защото като се съберем повече хора, си имаме забавления. Много благодаря за този прекрасен подарък. Някога ще ви покажа по-подробно да видите илюстрациите, защото наистина са много красиви и много приказни, а тези, които са с принцеси, просто искам да си ги наредя като на изложба. Като съм започнала, ще ви покажа направо всички настолни игри. Втората, която получих е Хари Потър. Без да знам изобщо за какво става въпрос, само като видях Хари Потър и вече бях щастлива, бях оцелена на 100%. Много интересна игра ми се струва. Прегледахме я набързо, все още не сме я играли. Аз дори не знаех, че има настолни игри на Хари Потър. Няма търпение, тъй като тя е за повече души, от 4 души, така че трябва да се съберем поне 4 души, за да можем да я играем и нямам търпение да я тестваме. Ще ви кажа след това как се играе и самата игра. И третата настолна игра е такава, която аз разбрах за първи път за нея, но се оказа, че е доста популярна, тъй като имала доста награди, много разширения и е играна и превеждана в много страни. Така че ми е изключително интересна. Тя става и за 2 души, което е страхотно, защото ще можем да си играем и аз и Виктор, когато сме сами. Доста интересно, ето на 20 години е играта. Доста интересно изглежда. Много-много обичам настолни игри. Много благодаря и за този страхотен подарък. Следващия ми подарък е свързан отново с нещо любимо мое. Това е ароматите и свещите. Това е страхотен комплект на Rituals. Много обичам тази марка. Имат наистина страхотни, много красиви, много стилни аромати. Т.е. много стилни аромати и много красиви опаковки. Това е голям ароматизатор с пръчки, който също така е и страхотен декор за стаята. Ние сме си го наредили вече тук и ухае невероятно. Този е с оризово мляко и черешова японска вишна. Вижте колко сладко розово. Тази свещ съм си я наредила тук на тоалетката. И така целият комплект е на едно място и много хубаво се връзва с стаята. Следващият ми подарък е този прекрасен свещник с малки свещички. Вижте колко красиво блести. Много е нежно. Нямам търпение да си го запаля. Все още не съм, но дори е така само като стои. Вижте колко е нежно и красиво. И блести. Следващото е един колаж рамка за снимки, който аз вече оползотворих. Вижте как си принтирах снимките от рождения ми ден. Това са моя снимка в цял раз, моя снимка в близък кадър, с Виктор, с сестра ми и тук още 2, просто за да запазя стилистиката на рамката, тъй като повечето ни снимки бяха вертикални и направих тези да са хоризонтални, но смятам, че стои доста стилно, когато всичко е в едни и същи цветове, черно и бяло и самата рамка е под формата на сърце. И затова я реших да сложа любимите си моменти с любимите си хора. Следващият ми подарък е ето тази прекрасна стойка, поставка за бижу, която представлява манекен с много красива рокля. И вижте как сладко са ми закачили брошчицата, която е под формата на панделка върху самата рокля. Много красиво.
Следващият ми подарък е книга. Вие най-вероятно вече знаете колко много обичам книги, особено когато ми ги подаряват, защото така имам, първо, че имам страхотен спомен от свои приятели, но и виждам частица от тях и мен взети заедно в книгите, които ми подаряват. Не знам как се случва това, но такава е магията на подаряването на книги. Новата къща е криминална и става въпрос по това, което четох, че има и за инфлуенсъри. Още една книга имам за подарък. Пасиансът на архангелите на Мария Лалева. Доколкото знам, нейните книги са доста хитови. Аз не съм чела нито една нейна, но ще променя това. Благодаря отново за този подарък. Много красива корица. Много добре изглежда и обещаваща по резюмето отзад. Така че, може би това ще е следващата, която ще започна, след като си приключа Пуаро, тъй като в момента съм на него отново. Тук имам и един такъв 3D пъзел, който е с чело. Вижте колко красиво изглежда. Аз много обичам музика, така че искам да си го наредя, като си го сглобя на хубаво емблематично видно място. Все още се чудя къде, но имам идея, тъй като миналата година бях получила подарък от моите ученици. Една картина вътре с балеринка с златно покритие и нея съм се наредила в студиото. Мисля това чело да го сложа до него, тъй като там си правя нещо като дисплей на любими подаръци от мои приятели. Още една книга, отново, искам само да прочетете заглавието. Убийствата на Медичи. Ако сте гледали последните ми влогове, знаете, че аз наскоро четох книга посветена за Медичите. Като цяло съм почитател на Медичите, интересувала съм се, чела съм, обожавам Флоренция и всичко свързано с нея. А Медичите са, може би, най-ключовата фамилия за Флоренция. Така че тази книга е точно в десятката. Много-много благодаря за този прекрасен подарък. Нямам търпение да надникна и страниците и да видя какво точно пише там. А още по-хубавото е, че действието на романа се развива в Венеция, което е мой любим град в Италия, заедно с Флоренция. Така че, и между другото, имам също една любима книга, Венецианския договор, препоръчвам ви я. Може би това е нещо преплетено между двете. Въпреки, че там се говори за чумата, но отново за Венеция, островите и така нататък, така че нямам търпение. И едни бомбонки си имам към книгата подарък. А както знаете, аз обожавам сладко, така че бомбоните винаги са нещо, което много ме радва. Нещо, което открих сега. Имам един гел за стави, който ми подари доктора. Доктора беше разбрал, че рождения ми ден ще е следващата събота, а не тази, която мина. И в 11 и нещо, може би, разбра, че аз всъщност си празнувам рождения ден в събота, докато вече беше започнало празненството и той тръгна от Плевен и дойде. Дойде след 12, но все пак дойде и то дойде само за час или два и след това отново се прибрава в Плевен и дойде заради мен преживяване за панорамно издигане с балон, което е моя мечта. Преди много години, не много, но преди години бях получила пак такъв подарък, но изтървах срока и се обадих с няколко дни след изтичането на ваучера и много ме беше яд, но от тогава си искам пак да отида, така че този със сигурност трябва да го оползотворя възможно най-бързо, защото забравили, най-вероятно отново ще се сетя точно след като е изтекал, така че се надявам още тези дни или тази или другата седмица да успеем да го оползотворим и да отидем с Виктор на полет с балон. Много искам. Следващото нещо, което получих е ето този страхотен златно и бежово глобус. Нямам представа как ме нацелиха, не знаеха със сигурност, но искам да ви кажа, че аз много си търсих такъв златно и бежово глобус за канала ми Йово Яш, тъй като декорът там ще е бежово и златно. И много исках да си намеря глобус, тъй като това е едно от основните неща, свързани с канала, които биха стояли красиво като декор, а и логото е такова и много исках златно и бежово глобус и не можех да намеря. Този е страхотен и мисля, че ще е много-много красиво отзад, така като декор да стои в канала ми Йово Яш. Нямам търпение. Можем да го считаме за една силна мотивация да го стартирам по-бързо този канал. Много-много красив.
Друг подарък, който получих е ето тази прекрасна чантичка в любимото ми розово пудра, така наречено. Изключително сладка, кокетна. Много ме зарадва този подарък. От доста време не съм получавала подаръци, които са в категорията на модата. Освен те, които аз сама съм си взела или съм си харесала. Много-много ми харесва. Ще ми остане за спомен. Много красива, изчистена, нежна и ще си отива с повечето ми дрехи. Така че много-много благодаря за този красив подарък. Много ми харесва. Друг подарък, който получих, е от моята баба и ще ви добавя кадри на него, защото няма как да ви го покажа във видеото, просто няма да се събере. Това е стол, люлка, яйце за градина, за тераса, за който аз също си мечтаях, но нямаше къде да позиционирам в предния ми дом, а тук е страхотно място за това, тъй като си имаме дворче и баба изпълни тази моя мечта. Тя ми каза, хареси си и ще ти взема аз стол люлка, яйце. И аз си харесах този, защото е огромен, мога цялата да се излегна на него. Много, много е красив. Следващия подарък, който няма как да ви покажа, но ще ви приложа кадри, е от моя любим и това е заря, която беше изстреляна специално за мен. Беше толкова красиво, мечта ми беше някой ден да получа заря за подарък и тази мечта той я осъществи без да знае, никога не сме говорили за това. На него също се оказа, че му е била мечта да изстреля заря и той я направи в моя чест. Беше толкова красиво, толкова дълга и беше просто магично, направи цялото преживяване и посрещането на рождения ми ден вълшебен, като в приказка. Много беше красиво, просто нямам думи как да опиша това чувство, да виждаш в небето заря, която е специално за теб изстреляна. Много красиво. Следващия ми подарък е подарък от сестра ми и Иван. Ето тази красива гривничка от Пандора, която аз си гледам от доста време и се отказвам да си взема, но ми остана в сърцето. Не знам сестра ми как е запомнила, но това, което много ми харесва е розово-злато с розови камъчета и сърчице, но самите розови камъчета са толкова нежни, че се сливат почти с ръката и хем се открояват, хем се сливат. Много е красиво. Вижте колко нежно стои. Много красиво. От моите любими близначки, Demi Twins Art, които ако ме гледате по-давно със сигурност знаете, те са виновници за много от красивите ми ръчно направени подаръци, защото те имат просто златни ръце и феноменално въображение. Всичко, което създават, е изкуство просто. Много красиво. Те ми подариха, разбира се, заедно с техните мъже. Те ми подариха ръчно направено ето това сърце и те сами са нарисували мен и Виктор по наши снимки. Много красиво, с пожелание и 30. Вижте колко красиво стои. Вижте го. Чакайте. И другото, което получих от тях, отново ръчно направено, е ето тази висулка. Много красива, с цветенце вътре. Отново тяхно произведение. Много красиво. Може да ви се струва, че има някаква промяна от преди една секунда и ще сте прави. Имах малко технически проблем и трябва да презаснема тази част. Стигнахме до следващия подарък и това е ето този комплект на Balmain. Комплекта съдържа шампуан, балсам и маска за коса. А за подарък е просто страхотно, много стилно, много изискано, много ми хареса. Много елегантно, много стилно и много нежно. От тази серия аз имам парфюма за коса, който ми подари Виктор и много ми хареса. Аромата е страхотен. Нямам търпение да тествам и този комплект от много красива опаковка. Със сигурност ще си я запазя някъде за дисплей, защото е като порти на някакъв красив дом. Следващия подарък е дреха, която сама си избрах. Мамо, тате, благодаря. Това е дънкова рокля с окманче от All Poly. Ако ме следите от известно време и най-вече в Instagram, знаете, че обожавам All Poly и имат страхотни неща. Доста често виновно си пазарувам от там. Отдавна не бях си купувала нищо, но так му мама ми каза да ти изпратили парички, аз бях на косъм да й кажа не и видях тази страхотна рокля.
Много обичам дънкови сукманчета. Проблемът е, че не мога да си намеря достатъчно красив от години насам, че да си взема. Много ми харесва, че е с стеснен в талията, разкроен надолу, горе имитира корсет. Отзад си е направил корсет всъщност. Много сладък, много хубава кройка и тук горе се закопчава по този начин. Много интересен и различен и в същото време кокетен, а може да се съчетава с всичко, защото е дънков. Небрежно и елегантно в същото време, страхотно съчетание за ежедневието, както в по-топлите дни, така и като захладне есенно, с риска отдолу, чорапогащник дори, ботички, сукманите могат да се носят в доста по-широк интервал от време на сезоните. Друг подарък, който си направих от семейството, са плочи за грамофонната ми плоча. С Виктор много обичаме сутрин да си пускаме музика от грамофона. Някога и вечер, като се приберем и като сме изморени. Тези са новите две попълнения към нашата колекция с грамофонни плочи. Най-доброто от Моцарт и Латравията в изпълнение на Мария Калас. Цели три плочи съдържа. Вижте колко е голямо. Много красив албум и смятам, че за подарък е много красиво за любителите на класическа музика, на операта. Ето така изглежда кутията. Последните два подаръка, които са ми едни от най-специалните. Всички са ми толкова специални, защото всички са много лични. Тук виждаме сцена от Красавицата и звяра, филмът, което е любимо мое филмче. Аз съм го споделяла на човека, от който ми е картината и той е запомнил и в картичката, между другото картичките са с много хубави послания, но ще ги оставя лично за себе си, на картичката, която придружаваше картината, е описано, че тази сцена от Красавицата и звяра, точно тази, съчетава двете неща, които описват моя живот и аз наистина смятам, че е така. Много-много благодаря. Със сигурност пожеланието е да си я закача на студиото, но аз за сега ще си я задържа тук, тъй като прекарвам повече време тук. Ще си оставя в библиотеката. Смятам, че е много тематично. Любимата ми героиня е Бел. Ние сме говорили с този мой приятел, който ми подари картината, защо толкова харесвам това филмче, защо толкова се асоциирам с Бел и много-много се радвам, че той е запомнил това и този подарък затова е толкова специален и сантиментален за мен. Много ти благодаря! И последният подарък, но не по значимост разбира се, това е една страхотна картина. Вижте колко красиво! Много красиво! Много-много красиво! Тя върви с картичка, тъй като моя приятел, който всяка година ми подарява такива красиви картини и аз си окачвам дали в студиото, дали тук. Сега на тази сме измислили място, защото Виктор също много я хареса. Много е красива и рамката, бяла рамка с златен кант. Идеално се вписва в декора ни. Друга картина, която отново ми е подарък от този мой приятел, стои над телевизора в хола, така че си я гледам всеки ден. Тя е на италиански пейзаж и много ми харесва. Това бяха подаръците толкова различни, в толкова различни категории и в същото време любимите ми категории, виждате колко любими неща си имам. Наистина, моите приятели са се погрижили и са обхванали всички сектори на моите интереси. Толкова много ви благодаря за любовта. Пак казвам, подаръците изобщо не са толкова съществена част от обичта и признателността на човек и не са показател за неговото приятелство, но те са един символ, с който ти казват: помислил съм за теб. И това им дава всъщност истинската стойност и всичките ми подаръци винаги са били много скъпи за мен, точно заради това. Много, много ви благодаря за всичко, много ви обичам, благодаря ви, че ме уважихте на моя юбилей. Благодаря и на вас, скъпи мои зрители, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било интересно. Чао от мен и ще се видим със следващото такова съвсем, съвсем скоро.